Не, аз имам игли, бе, брат. Ама вземи и тя е. Вземи 5 кубика с плитовка. Handle my business. We're fighters, man. We fight. Не чуваш, здрасти. Здрасти, братчето ми. K1, K1. Те гледат на английски на телевизора, те са в пик. Така, вие мислите ли, че Веселин Джоков в момента не знае къде е Боя? Това вярва ли го някой? Някой вярва ли, че Джоков в момента не знае къде трябва да дойде на ринг? А? Сега, аз само показвам, че 2000 евро залагам за Стоян Колев. Ето ги. 2000 евро залагам. Добре, Матгане, ама в клетката ли ще дадете ли в ринг? Те да се определят, те да се разберат. Ринг. Слушай сега, мен не ме интересува нито дали е на клетката, нито на ринг, може и на поляната маняка. Той има претенции. Аз съм Конор Макгрегор, наглия маняк. Човека има претенции. Да, аз нямам проблеми за стрит файт, долу в лобито слизам по шорти. Аз съм мръсна продавка гад. Това е малкият Макс Файт в момента. Да, Макс Файт паста калто гейспеше. Меган, човече му вика Меган и Лайк, не знам дали знае. Слушай, маняци. Това са много големи маняци от Пловдив. Да. Локо Пловдив. Да. В момента пътуваме да се спазили нещо, което трябва за тебе и идваме към Локо Стояне, идваме да те вземем, но не да те отвлечем, да те вземем. Селта да го взимам. Батяне! Опа! Чай, че той не би той. Ама с кой ще се пи? С Веселин Джоков. Джоков? Ами не става, брат. Не става, просто не става. Майка... А той идва ли този Джоков? Ами, ето организираме всичко, Джоков просто трябва да дойде. Ние сега ще отидем да вземем Стоян и идваме при вас. Къде е сега? Ами в хотел, тук е един хотел до Шела. Как беше хотел? Добре. Best Western Premier хотел. Best Western. Добре. Айде, Джоков. Стоян Колев, Локо е за тебе, да знаеш. Да, аз съм с Локо Пловдив. Това е, да, в момента. Точно те с тебе, да знаеш, има го с тебе. Ма няма кой да смене, това е бой едно пред той, ще го изплачете, бе. 500 пъти ти казваме, брат. Не му говори такива глупости, бе, брат. Ма ти му говориш глупости, ще на себе няма да дойде, бе, брат. Защо му говориш глупости, Локо Пловдив е с тебе? Сега са на себе няма да дойде. Бах ти убия човек се, бе, брат. Ми то бил 500 пъти го кам и бах говориш глупости. Кой ще е? Ма кой? Достоверността на матча, за легалния матч. Ма той няма никакъв проблем да сме се разбрали. Аз не го мразя човека или нещо. Просто искам да го изсипя на лайв. Защото моите фенове си го поръчали. Няма нищо, после ще пием кафе, ще ходя, ще го оценя с телевизията, ще му бъда медицинска сестра. Какъв е проблема? Това е просто... Къде са пите? При вас, бе, брат? Клетката ли са били? Ма където иска там са биме, брат. Точно ме интересува на паветата, бе, брат. Просто да дойде, бе, маняк. Ай, че ще го мръзваме. Такова. Един месец само лаваме и пала. Маски, може да правим залозе. Прете, залагай в betfan.bg, това е казиното его. Тук. На курвата гащеризона къде е? Брат, дай, бе. Ти ми спя рекламите. Маняк, ти ми ба майката. Ти изхвърли рекламите. Ми да. Ти ми спря киното, бе, маняк. Ти изхвърли клина на курвата, бе, брат. Аз залагам за Стоян Колев. Ти ми ба майката.
Дай да нормално, дайте я. Ето я, брат. Аз ще пътувам към тебе да ми се създаде. Добре ли, колега? Идвай, брат. В стая, коя стая съм? Къде не казвам, кой ще дойде в тая стая, бе, брат? Маняк, моля се, спирай се. Не си за това, моля се. Добре, слизам пред тела, маняк. Слизам, аз слизам. С автомата съм и го оставам. Маняк, автомата го оставам тук, да знаеш. Автомат не ни трябва. Чакай, къде е това? Чакай, бе, тя камерата къде е към това, бе, брат? Автомата го оставам тук, разбираш ли? Голям стрелец съм, какво? Разбираш ли? Handle my motherfucking business, G.I. Joe Retaliation Black Squad. Да, на телефона изгасна. Бурлената жилетка оставам тук. Това е честен бой с ръкавици. Гуми имаме ли гуми? Гуми. За уста. Кога ще ги купуваме? Гуми за уста, колега. Знаеш какво се говори? Не знаеш къде се накъдаш. Колега, гуми за уста имаме ли? Пети път. Няма, бе. Откъде купуваме да ги нагреем, да ги извършим? Откъде? Декатлон, добре, Декатлон, handle my business, броят е 3000 евро, това е 500 евро, inside. Така, те остават тук. На нас не ни трябват оръжие, защото ние сме файтери от темо за момента. Това е. Тъй. Майка и бокуци, дай ба частен номер ми звъни, дано да умре на телефона ми, това копеле не звъни, иска да прекъсне този лайн. Да. Маля, какво ще правим? Чорапи ще взимам ли, какво ще правим? Така. Аз ще слезем след 4 минути сме долу. Добре, слава ръкавиците и слизам. Гол. Не ми трябва. Те ли си баяме? Го нещо плъвно, колега. Готов? Нямам нерви, брат. Давай. Къде е Кавраков? В момента точно слиза от тях, взел тя каквото трябва и след 3-4 минути сме до хотела. Да, не. Какво ще правим? Те слизаме. Добре. Не слизаме. Въпросът е, че аз чорапи имам ли? Не. 500 чифта чорапи купих и нямам. Сега ще разбия вратата на курвата, дето я оставих на 8 етаж и ще иба майката на лайк. Ела със следником, нали? Ела. Вземи колега, ако обичаш това телефонче. Да, сега ще разбия вратата и ще я платя. Сега ще разбия тази врата. Съжалявам, без Western, вратата ще щупи с майкери, фронткик и ще я платя на лайт. Спокойно, имам ги парите. Така, тръгваме, брат. Вземи този телефон, камера ми. Сега чупим вратата и се плащаме долу на лобне. Това е. Айде, ай. Сега ще иба майката на тая. Тази курва, брат, това същество. Иба неговата майка сега. Давай. Не, вратата не е чупена. Ще я щупа, брат. Ще я щупа. Ще я Ще щупа. бе голя в хотела. Не, ще я платя. Искат пари. Ще я щупа. Ще бе голя. Не, ще я платя, брат. Двойно ще я платя. 1000 евро врата. Да, но курва направя контракт. Тя ще умре на лайк. Пеца, трябва да вземем гуми, земи на джуджето. 5 пъти го казах и пак никой не ме разбра. Гуми нямаме, гуми! Няма да се ебем, гуми за уста! Шабите без гуми, бе. Мойко, портокал ще режете, бе. Ако трябва и без гуми ще пием. Ма вземе да каже ринг, нямам гуми, ринг. Кратки долу след 4 минути слезе. Брат, разбрахте, бе. Ти се си долу и се караш. Ето пък това 3-4 минути назад, бе. 3-4, може би до 10-15 минути, после сме при вас. Азански. Колега, пърти ми линк на кик да гледам. Кой ключ няма да се върна? Чакай, Брат, чакай. смъртна ли? Спирай се, моля се. Не знам кой ти стане, нито са дуцал, нито нищо не дее. Сега, сега какво ти не скрива? Майко, какво ти не Може ли удобно? Може ли удобно? Да. Добре. Ай, добре. Добре, ай оставам се цъкам с малко.